Той пък откъде дойде и той? Беше дотик при нас това. Бягайте оттам! Не от така пак. Пара му го няма. Бягайте! Стана направо голям. Ага, явно. Много се разкопа. Раздигай се, разкопа се. Дай! Много го разкопа. Този кума има хубаво обаче. Може и да изгоди. Двигател много добре тегли. Е, коста. Дай ръчка си, сега ти помагам това да дело. Аз ще му такова, няма проблем. Тук е много кофти явно. И дълбоко и му бива инерцията и... Няма смисъл назад да дава, ама... 2 метра, 10 км. Тук вече са. Дай. Стига. Не трябва да става назад. Надясно! Стоп! На работаш да спреда. Въобще той не гледа. Той още повече го разкопа. Те и двамата не гледат. Ага. Те се гледат тук това. Съвсем да го разкопа и да стане като едно. Той не скачи колко се разкопа. Той разбирам, че човека е тя се зачина да гледа. Стига! Махай му, сега гледа. Дай! Ох!